Здравейте, колеги! Намираме се на Долно Ново село, на Рибарни, където правихме сбирката. Сега ще видите последователно съоръженията за практикуване на хобито, промиване на речно самородно злато. Ще почнем от машината на Андрейчо. Това е най-голямата машина за хобито. За практикуване тя е малко по-специална. После ще видите как работи. Следващата е тази, по-малко. Също след това, ако ще я видите в действие как работи. Ето я тук пак. След това отиваме на малките драги. Как работи в момента. Раптора също в действие с малко. Ще видите малко. Това е малкото уличе, което се използва, може да се ползва и за проби, може да се ползва и за промиване. Работи перфектно, леко и много удобно. Много е важно, като се слага, пак повтарям, наклона и подаването скоростта на водата. Много колеги допускат материала и не хващат златинките, които са тежки и по този начин заминават в реката. Много е важен самия наклон, даже е това нещо, което го казвам винаги на колегите, те пак не обръщат внимание, когато се слага олия, така, това нещо, като се подига, да не минава 4 см. Минали 4 см, като се слага материала, всичкото заминава, според скоростта на водата. Много е важно. Има различни видове ули, това е машините, които се практикува хобито. По-там ще ги видите вече през ден как работят в действие. Как е? Това? Значи правилен материал съм взел. Има. Там. Дай друг. Дай бел легено там, бе. Може да я. Я стои. Че, виж, гледай. Това е тежка. Скъди е. Ама това.
такова. Да, репата ни такова, шишари. Значи е това най-тежко, къде остава. Да, рекам, че това е сладко. Може да има нещо. Нещо може да има. Колко тегло. Видя ли? Ей, гузда. Ей, репа, ела, бе, ей! Тегло, виж ли? Нали? Да, една сладкинка, да. Ето. Да, не знам, аз не смеем повече го свърнем, ще го свърнем. Не, фърли го обратно, бе. Обратно, ела. Чакай малко. Те, стои си тука, па, не ще изпане. Те, виж? Сега ще измиеме тук. Ето, виж. Ето. Понеже това е бел, иначе после ще бъде сив, нали, на цвят. Ето, виж. Тя е в този малък канал и не може да излезе. Колко и да го така, затова са ги направил тия малките каналчета тук. Дай шентите, бе. Другия ще го прикараме или другия това? Другия ще го оставим за рамка. То почти ще го снимаш, нали? То първия го пропуснахме с първия това. Ей! Колко са? Кой ги служи тия? Пет са. Ей, пет! Виж? Пет са. Е, две са тук. А, виж си къпа. Чува народ. Давай този чувал. Той трябва да се избазика. Давай този другия чувал. Аня, става направо с лопата. Аз си бъде брашната калка вътре. Вече ще няма ще покажа. Че няма да ти заверява, ще излезе, ама ти заверява това тесно. Съверно такова. За жената.
Ще ти трябва тук, не? Да го сипаме въртенки, точно. Давай. Абе, хлади фанала, я видели? Две. Деца. Добре, две, айде. Сам другите са още тук. Они са още вътре. Какво правиш, бе, човек, бе? 10 пъти каза не пръгаш за борда, бе. Стига толкова, бе. Така пак чакай материал. Стига толкова, чули. Хвърли още стига толкова, преди реклама наред. Не си е платил авторски права. Чуш ли, бе? Дай сега да пуснем нашия материал. Бе, мани стига такова. Това не правим, че... Той ма само за шмиза и яребици тук. За такова. Не, бе, се едно, дали ви ще работи този материал? Работи, Да не работи. Се едно не е локация. Иска да се пусне бързо да работи, виж, стига си стига. Добре, Андрей, слагам да не. Казати се май. Ела, махни това тук и айде. Стига толкова. Абе, бе, човек. Иска кой дай стига. Дай това, дай това. Ела, викаш да задрастител, уле. Айго. Не мога да пусна, ама тук даже штуката, не знам. Тук даже штуката. Айде, чуй, ей, вади ме сега напред. Тига повече няма да изпъзи. Дай този чувал да прекара. Дай ми пръзни, това не е време, дай. Дай имам 5 вида материал имам трябва. 5 вида. Скани сега това. Бути напред да ти служи. Леко, не толкова много. Дай да не гледаш. Дойде пани. Ел дебелото пани. Не. Ето, добре. Тук ако има... То пак малко материал мина при 100. Да. Аз трябваше по-рано да го сложа още на целия чувал. Да. Ама, карай. И то ще го положи. Той е така става много голям наклон, ти като сложи. Много голям наклон имаш точно. И казах им тия такова да ги махат на... Те още слагат, бе. Ама не от наша. Ами няма значение, аз не му трябваше да се... Майка ти ще бъда да еба. Дигна го малко нагоре. Да, не бе, ти болчета са и резбата на болчета. Държи. Пускай. Не, пускай го нападна.
имаше едно гарече, видях тук някъде, зелено. А? Как не гарата? Да, дай ги за. Става, беги, не става. Изтепи го това вътре в колоното. Дай го покажи пак. Това беше го става. Ай, покажи го пак. Ни този път се прибире. Ало, Не се съмнявам. А? Не се съмнявам. това не боли кой, даже ние сме просто от други деня. Аз дори ти казах, трябваше да вземеш от другия материал. Дето падаше от драгата последно. Там е набогатено. Аз ще го изкарам. Еми аз ти казах, Кицо, откъде да взема, и казах купчинката и ти вика да. Аз мисля, че от него, не от него. Карай. Ма тата ще справиш, бе. Как няма да е пълно, то прави ивица още от сега, бе. Та пълен букук му е това машина. Виж ко са? То всичко е такова. Това е след неговата машина. Чакай малко. Андрей! Андрей! Това ли те тук до бояда? Всичко е злато. Кое е всичко? И това отгоре знам. А, не. Това Ето го е, го жълто. Да, бе, да. Е злато? Я да видим. Всичко. Ей, Ето е мое, за омов не е ето и ивицата, виж какво става, това всичко тук е злато. Ей, дали, това песулия по-бари. Ами, Пицо! Това всичко да е злато. Пицо, изгаса! Изгаса! Кажи се. Аз ще го правя. Добре. Лопатка? Искам, да. Ще варя малко по-така оператор. Да, бе. Ходим, като я после. Успела, ма знаеш как се бъкка в това? Ще ти помогна. Я ми държа. Абе, цепляйте го в коритото, бе. Да, то така ще помогна. Тук чулалата в коритото, вие чували ли си имал в коритото? О, искаш направо чулалата вътре в раптора? Аз така помислих. Ти па, аз сега. Тук малко се задръсти, като ми направи. Малко като се задръсти направи. Няма как да ни задръсти просто тази фракция, разбираш? Въпросът е, че не е масовизъм. И водата се ме намалила умишлено. Водата е намалена умишлено. Точно заради това задръства ли?
Цо, много увеличи бе, човек. Аз сега материал ще ми изпълни тази страна. Това е концентрат. Чист. Доста е стъпило, обаче. Чакай малко, малко да на място. Да, давай, давай. Теги ли ще се падне от това? Но там няма да има нищо. Там да има, трябва да минат 500-600 лопати. Къде? Как всички бе? Да. Тук няма е сторец това. Няма. Так всичко излишно го изхвърлят, само то злато е потънало вече. То даже тя се изчисти, вижте. Стелките се чистят, но това е... Видях какъв е материал. Дори ги виждам. Само че какво ще го мия сега? Монка, къде е? Симеон, къде отиде? Не, иди да ми ама. Монка, иди вземи големия гарет, зеления. И другия малкия, двата легена. Аз направо двата на татко ми легена. Да, двата легена докъде. Голям концентрация на барон. Това е от флотация. Супер тежко. Да не е от този материал, който предния път не спомена. От него е. 2 чувала. И като имаш преди долния наклон, още трябваше да го сваля. Ама не го свалих много.
Кое? 100%. Няма пясък вътре. Това е пирит, малко пирит, галерит има... Как се сече? Само тежко. Андро! Айде да ви пробват да спрете всичките машини за малко, агрегатите да спрат да работят. Значи, колеги, имаме гости от Вестник Преса, от 24 часа и от Труд. Сега ще правят снимки и след това ние ще седнем аз да си говоря с тях. Така че можете да си работите и те да си правят снимки, да видят различните съоръжения за хобито, промиване на злато. След това ще им обясня. Значи, това са видове драги с помпи. Отделно имаме по-малка драга, имаме и улечето. И къде е улея? Ето го това улече, примерно за малко за реката за... Обяснявате на хора профани, които сме ние, нищо не знаем и нищо не разбираме. Да. Това е простичко за нас. Значи, тъй като златото е тежко 19 пъти от водата и 7 пъти от материала, който е в реката, и реката като го влачи по коритото, и то се застоява на определени места. Примерно вътрешни цени на завоите, около голями камъни. И това корито като се сложи и тук като се слага материала, водата, която върви надолу, леката фракция заминава. Тежката фракция е в тия капанчета, пада. Златинки, да, ще ви покажа, имам златинки, ще ви ги покажа да ги видите. Падат тук и се задържи. След това златинките се вадат по този начин. Значи, ако има петно на ден, примерно от 0,1 до 0,2 грама с тежък труд, защото, примерно, аз съм казвам, когато им обяснявам, както и те има лойци, Скрите го това, че разваля снимка. Да, обяснявам им. Когато много се важи с лигенчета, тези малките лигенчета, които са за крайно промиване и за проби, когато се ходи да се правят проби по реката. Защо? Защото взимайки примерно една-две лопати, и като се направи проба, накрая ако има между 10 и 15 златинки, значи има концентрация и може да се сложи това олище да се извлича златото. И примерно от един кубик материал, ако има от 0,5 до 1 грам, е рентабилна работа. Иначе е копане, гърбене и нищо. Нищо. Труд на хаос. Предимно ние наблягаме за хобито. Тук повечето хора работят и е така събота, неделя, когато имат свободните да излезат след природата. Как те имат много, тук има ловджи, има и риболовци, членове на асоциация, така че зачитават хобитата. Както е по Европа, така и ние сме го направили асоциацията и наблягаме на тая работа. Това е основното, което е. Става и за проби, става и за промиване в така вода, не е много силна вода, така по-слабичка. Иначе другите съоръжения ги виждат, аз съм ги навел тук да мога да ги снимате. Кажете. Има ли жени? Да, значи много е, тук имаме доста членки на асоциацията, които са и жени доста. Доста аз за това искам да направя, както с Словашката асоциация ни поканих, искам да направя, да Стара Загора на баните ще дойдете, ще видите, искам да направя женски отбор с лигенчета за бързо промиване на златинки за време. И след това да кандидатстваме в Световната асоциация, за да има състезания деца, жени, мъже и ветерани. А тук е реално, на това място има ли не... Тук като цяло район е златоносен. Значи тук в района се намира, след Долно Ново село, между Долно и Горно Ново село, се намира така наречената Златна нива, да, която сте чели за нея, предполагам. Доста информация. Там в началото на века са намирани по самата нива от овчари доста големи парчета самородни късове. Но тя през годините е опоскана. Много народ е урал там. Но като цяло тук в региона, по геоложки проучвания има междинни колектори, така наречените, което доказва, че има така доста коренно находище от самородно злато. То се намира в кварцовите скали. И тук по-нагоре, след Горно Ново село, имам информация, че има останки от антични римски рудници, открити. Не закрити, както примерно има закрити по Стремци, надолу по Кърджали, а открити и траките са промивали злато. Значи Средна гора е била една от най-златоносните планини в България. Значи на лекцията в Пловдив, той е единият доцент, Олег Витов, той го каза, Средна гора съществува преди да се издигне Стара планина. Нали, говориме много назад в годините. И при образуването и от кварцовите скали. Тя Стара планина, казаха, е младо нагъната планина. Точно така, да. Средна гора е била по-висока нивото. Много Но интересно. има, значи, така,
но си иска много и работа. Аз, ваши колеги беха писали в онзи ден, беха писали за Златарица, но това си беше поръчка статия. Мен ми се обади член от Златарица. Момчето вика, кмета вика си направи поръчка статия. Че златарите изкарвали по 200 лева на ден. Няма такова нещо, той гърбани и копане 200 лева на ден, те ако изкарват... Това разказвах на колегите като студент по журналистика през 81 година или 80-та. Попратиха в Златарица в командировка. Да. От вестник Земеделско знаме, имаше тогава така вестник. И знам, че материала така се казваше златен прах и тиня по златица. Да. То беше за някакви социални проблеми, не за златотърсачи. Не, той е златоносен район. Говориха, че има много злато по реката. Тогава го научих аз. Не е в... Значи има тия, които наистина изкарват много злато, те си взимат концесии в реката с багерите, с мадромите, чисто ритата на реката. Това е друга история. Изкарват си, но там си плащат навсекъде. Другото нещо, което е... Него е това нещо, естествен капан. Тук като падне златинката и няма мърдане. Има едни, американските са малко по-дебели ги има, като това е... Не, камъч, но златинката е тежка. Това после като го обърнеш и тя изпада. Тя 19 пъти ходеш по злати от това. Ще пишем после много. Така че няма... Само секундичка. Има капани за сделката за улавяне на златинки. Значи има американски тип, които са по-дебели по 1 сантиметър. Чакай, те са също така за улавяне. Това много лесно се мие. И като паде златинката, тук няма вадене. Лепинка няма. В смисъл няма да изпадне. След това много лесно е така в легенчето и изпадат. Може, направи същата техника по-сериозна, че с телефоните снимаме. Тъй като другото нещо, което да знаете, значи от златото, което се улавя в реката, видимото е около 30-40%, а невидимото микронно, така наречено злато, е около 60-70%. А то как се измъква това микронното? Микронното с химия. Значи той ето го човека, който е спец на микронното злато. Той ми е регионален координатор за Бургаски регион и Варна и там за този регион. Дай да видим какво да ти загребем. Той работи с един от доените в златодобива геолог от БАН. Това материал да го сипали някакъв? Не. Значи това е пирит, блеска. Направете си снимките. Бихте ли погледнали към мен за секундичка? Благодаря. Скоро ми подариха една бутилка саке, оригинална. По тях технология вътре са златинки. Сега ще ги пуснат да работят, да снимат, да ги видят как работят в действие. Ицо, айде ги пускате да работят машините, да ги видят... Чакайте! Добре, и тия другите. Андро, пускай това! Давай, бати шефе! Това са от втората гора. Ето го. Его къде. В края ивицата. Его, виж какво става злато. Видиш ли? Ето го. Направо прави, виж каква ивица, дебила. Ето го. Видиш ли? По-горна стелка. Пак сега ще изваря вече. Аз съм. Точно което трябва да изваря. Вижте, направо това цялото тук е по ръба. Ето го. Видиш ли? Няма нищо общо с предните две стелки. Там е онова направо, е боя. Дай да го присипа тук.
Не, сега ще го видите. Общия... Аз имах и около 1 грам някъде вътре гордо, не знам. Сега ще го видите вече тук е по-добре. Ей го. Ей го къде. Това отзаре всичко е. Ей го. Да. Нищо. Няма как да го видите заради галенита, защото всичко е тук, това е жълто цялото. Галенита е пълен вътре. Някой ако намери вестник преса, днеска ми казаха, че във вестник преса има за нас 2 страници написани. Години. Днеска, да. Може би 3-4 грама може и да има тук. За в момента. Виж какъв слой прави направо дебел от заре. Колко прави? Около 3-4 грама е това нещо. Горе-долу. И напито и... Това е, да. То прави, виж тук цялото е ивица, виждаш ли го? И тук навътре продължава да има. Аз няма как да ви го покажа просто да го видите. Няма как да стане фатката. Ей, къде. Чай, ще го префърля да изкарам горната да видите само. Горната стелка трябва да има на половината на фатката. Горе-долу. Айде пак сега. Аз говорих веднъж с него по телефона, той добре, тук Еври. Отзаре. на върха. Отзаре цялата задница, която. Нищо. Да. Ето. Почва да се отбилява. Ето това тук. Това ръб тук целият, това е злато. С най-тежкото, с... Най-тежкото, да. Значи сега заговаряме, трябва химия вече от тук нататък. Химия и концентратор сериозен за това нещо. Ето бе. Това е раптора. Просто си го вари без никакъв проблем. Да ми говори. Това ще му варя, за другото няма смисъл. Там няма смисъл с Без коментар. Не. Абсолютно.
Що да и това буквално го пускаме по реката да заминава. Това е 80-90% от златото в реките, което е. Сложи улия, улия сложи отзад и нещо го нещо извади. Не мога да го лага, драга. Стяга абсолютно с цялото злато чрез уга. Не. Само фактически едрото дет, защото той сложи такъв материал с едро. Едрото го фана, а ситното не можа. Едрото си го фанало. Ясно, ама едрото, то едрото с гумени стелки ще го фанеш. Нали на принципа. Аз от друго викам. Само матрици едно от тези стълки и се сгина така стълка. Именно, да фанеш ситното. Само му дава едно такова парче стълка. Да фанеш ситното. Да си избере. Дали отпред или отзад, те се става. Да фанеш ситното. То едрото ще го фане всичко. Ма ти, сега случая един има една приказка, сложим 10 грама, 10 грама да е 50 на 50. Ще го сложим. 80% е в природата ето и ситното, 20% по едрото. Сложим 2/10 примерно от грама едро. Само едно такова. Една е така стълка и едно чутмижен става. Мале, гей. Значи, гледай какъв материал. Еш, козлото. Аз такова го мразавам. Ясно, ама ето го оттърваме. Аз не го ще. Виж, от тук тръгва, гледай го, той надолу има, ето. От тук целият мустак, който е, езика накрай. Виж ли, гледай го. Това другото лъскалото слюда ли, кой? Не, перит. Това отгоре ли? Това е перит. Където лъска си. Перит и халко перит. Ето го, виждам. Той се държи. Той заминава. Виж колко дебело слой е, около милиметър и нещо е Това не е само дебелината. злато, това има и друго има вътре. Не, ето е злато. Да, Това тук, това, което гледате отгоре, сивото не е злато. Не, тук няма злато. Тук няма такива златинки, видими. Значи виждаш 1 мм златинка, ето ти 1 мм златинка. Сега ще я покажа да я видиш. Колко злато трябва, за да направи 1 мм златинка. То с микроскоп, като се погледнеш, се види. Са хиляди сигурно. Ето ви 1 мм златинка. Ето я. Тук има в момента няколко стотин вътре. Ето я. Това са няколко стотин златинки, за да направи златинка 1 мм дължина. Ето я горе-долу милиметър, милиметър и половина. Ела виж? Ето. Значи това са... Не бъдете ли? Това е. Добре. Пирата после как го махаш? 100 лева. Перита с концентратор. Само концентратор. Концентратор, защото ти ние като отработим днеска, ако бачкам цял ден с раптора, аз имам 4-5 кофи с концентрат. Това се минава през концентратор. Концентратор се вари материала, набогатява се до 5-600. Половин кило на тон, примерно, го набогатявам. Всяка така половин килограм на тон си представяте си 500 грама, нали? Така, ама така се казва. Горе-долу по преценка. Значи трябва да се падне на половин грам на килограм ли, колко беше някъде? 500 грама, 600 грама на тон. До килограм сме стигали. Набогатяване, вадим го, остават 2 шепи материал по химичен начин. Компресия в царска вода, след компресията, отайка, вадене и филма е. Скоро ще кача и в интернет, в сайта ще кача. Цялата процедура заснета, ама 2-3 дена отнема се изчисти. Това нещо. Като направиш ще има. А това го варите от реката, няма да е толкова сложно. Това варя го от реката без проблем. Ние аз на клиповете не знам дали го гледат. На реката купам. Да. На реката е такова, беше пълно вътре. Той мога да можа да го засне. Не знам, ти фана ли го? Фана се видя. А ти фана дебели, ама иначе не мога да го фанеш. Отзади, нали? Това се видя и тук се вижда. Да, ивицата. А ние там, я да го. Виж го, ще се вижда. Да, вижда се. На реката това е абсурд да го фаните, си трябва много прецизни съоръжения. Страшно прецизни съоръжения. Просто... Наклони, вода, всяко едно нещо е зависимо от друго нещо. Наклона на... Това е зависимо от водата, която тече вътре на шлюза, разбираш ли? Значи ако ти е по-бърза водата на шлюза и ти е голям наклона, губиш, намаляш наклона. А ако ти е по-слаба водата, важно е наклона да такова според задръстването. Вземи ли ти задръства, намаляш малко. Не, то зависи от материала. Сега аз умишлено го оставих да задръства. Даже по-тежък материал. Даже трябваше да го оставя на цяло да задръства, да ме направи 1 см нанос, разбираш? Още по-добре ще да. Ама да го пусна набързо и да го изпаткаме, да. Да го видите просто. И така, това е. Но това злато, което
Това злато губите много, човек. Вие вадите някакви златинки, дето викаш, аз ги фърлям тези златинки. Там на клипа направо 20-30 златинки ги фърлям директно с легените. Въобще не ги вадя. Няма ли така да ме пожълти отзади? Това е. Това да го вадите. Всичко останало е мелодия на годината просто. Е, това злато, ако се научите го вадите. Виж как го качам нагоре. Виждаш? Ето. Това е ходене по мъките. Това е направо боя. Това е направо, човек. Не знам какво ти кажа. Аз няма да имам търпение да го изчакам това да го промия. Да, обаче нещо грамажи излизат. Разбирам, да. Че то е плътно и напитото. Тук е начин от това злато, ако работиш на хубав разсип, където видимо ти дава грама и половина. Това имаш още 3 грама такова. Ако избачкаш 10 кубика, вадиш 10 видимо и вадиш 30 от това. И това има по-голяма плътност от другото злато. Как? И като карате е по-силно. Не, същия карате. Същия. Защото не е другото колко да има. Каратите се вдигат вече по друг начин. Не, в такъв смисъл, че... Пак 100 лева струва. Каратите ги вдигат с азотна киселина. Слагаш го в азотна, там майни системи се вдигат, ако е 20 го правим на 21, 23. Зависи вече. 23 не, ама 21 22 карата го докараме. Добре, притопението не ли се вдига пак карата? Притопението се вдига карата, зависи... А не, карата не се вдига притопението, аз с друго мисля. Не. Не, при всяко едно стопение се дига То не се служава да се коментира даже това нещо. Съвсем слабо. Съвсем слабо. Някои шваки, ако има повече мед, евентуално. Мед да, обаче среброто не. Мета се изтопи и изгаря. Среброто не може да прегори. Среброто не може. Такова горе, дето плува всяко. Златото от флотационна фабрика е с борово масло вадено. При флотацията го варят с борово масло. И е мазно това нещо. Зато и не могат да го задържат, разбираш? Няма как да го задържат просто. Това дето плува отгоре... Мазно е, да. Масло. Какво си? Злато е, вземи 10 златинки, вземи 2-3 капки масло, служи от лек автомобил. Намажи ги и пусни ги в вода и виж какво ще стане. Отгоре веднага. Иначе верото ги бута. Верото, да, Верото ги бута, ама ги бута до известна степен и после пак се вдига. Аз това го пробвах. Дали си се обаждах по телефона да ти разпрях? Освен веро може и торф да слагате. Има разтворена торф по магазините с декоративни реклами. 100 лева. Това е най-важното. Ще ви кажа, нали сме тук, после ще седнем, ще говорим. То няма смисъл вече. Той говори.